Добре дошли в новото видео. Както може да видите, сега си правя гримо и ние някъде след час трябва да сме в университета. Моят грим пак отново ще е пълна измислица, както всеки път. Така че да, може да се абонирате за канала, да оставите едно харесване, коментар. Сега се оправяме за университет, който не е разбрал от заглавието. И... Опа, не. Слагам си ето такива, като миналия път. Не знам, ако сте гледали видеото от завършването ми. Ако не, може да го гледате ето тук. Тогава си направих някакъв много брутален, много добър грим. Сега ще пробвам да направя също нещо. Така ми изглеждат очите преди и направо ще дам след. Ето това е крайният завършен вид. Сега ще ви покажа надолу. Ето това е. Здраве ми гръб. Надолу ще бъда с едни токчета, които ще ви покажа. Иначе това е прическата и грима. Тук не се вижда въобще добре. Я ти се покажи. И аз съм YouTube най-накрая. Ела тук. Така. Черната и червената. Това са финалните аутфити. Я си дигна кръка, не съм капо. Малко ближа съм била, защото и аз се всички дигна. След тежкия университетски ден идваме да полеем. Няма как просто. В различни групи сме, но това не ни спира, така че да. Да видите, така сме бедните студенти, нали Вяра? Се покаже за влога. Избираме престилки. Много сме яки, да. Така, добро утро. Значи вчера стоях някъде до 1 часа да уча. Никога не съм вярвала, че аз ще уча. Буквално много е странно. Ето вчера правихме ето тези неща от сапун. Буквално цялата стая мирише на сапун. Беше много забавно. Днес имам 2 лекции по материално знание и латински. Така че ще ви взема с мен. После може някои неща да свърша и вечерта сме на екзе. Така че, да. И това ми е багажа. Сега отивам да разсложим кучето. Авчи? И сега ще ви покажа аутфита. Ето това е аутфита. Най-хубавото нещо, което е свързано с университета, е, че когато съм готова в 9, лекцията ми е от 9:15, университета ми е точно на 5 минути, така че няма как да закъсня, дори да искам. Ще доста яко. И да, първата лекция миналия път беше доста дълга, малко скучно. Но пък поне са неща, които трябва да знаем. Така че половината вече ги научих. Аз направо съм очарована от себе си. Не съм учила толкова от 7 клас. Даже за матурите научих толкова. За матурите учих точно 1 месец. Така че ще видим тук как ще се справя. Стискате ми палци. Първата лекция от 9:15 до 11:45 без почивка. После има малка почивка и втора лекция по латински. Сега днес за първи път ще имаме лекция по латински, така че ще видим как е. Сега свършихме първата лекция, която трябваше да е от 9:15 до 11:45. Обаче май свършихме по-бързо, той просто ни пусна. И затова сега ще ходим да издирваме едни учебници. Може би самата специалност не е толкова скъпа, като да платиш за семестър, обаче всичките материали, които трябва постоянно да купуваш, просто са прекалено скъпи. Да. И след това имаме лекция по латински и приключваме за днес. Днес е по-спокоен ден, така да го кажем. Така, сега значи това е някаква пратка на мама. Окей. Сега ще видим как стои. Ние реално това е. Приключих с лекциите за днес и сега ще ходя отново към пощенска банка, за да си взема този път кода.
който ми е за картата, за банкирането и така нататък. И ходя да пазарувам, за да правя вечеря. И това е роклята, която още отдавна май ви казах, че с нея ще бъда на екзей. Така че да. Това са обиците и гердана. И очилата, естествено. Сме вътре. Значи тук пак сме с някакви двама. Всеки път са двама, които не познавам и те не познават нас. Това е сутринта след буквално спах 40 минути. И отивам на упражнения. Going strong от първите седмици в университет. Да, дължихме да се отрежем. Една преди лекции. Аз нямам, ама ми е хубаво. Да, благодаря, че гледате видеята ми и да, ще се радвам, ако се абонирате и харесате видеото. Тук имаме едно бебче, което спи. Да, благодаря, че гледахте.